Здравейте, приятели! Явно Емак е решил, че и то ще си прецаква клиентите, както доста фирми започнаха. Получих преди време ваучер, с който трябваше да взема подаръци на детето ми, понеже имаше рожден ден. В крайна сметка, така единия подарък не дойде. Като им писах, съответно ми пратиха ваучер да пусна нова заявка. Пуснах нова заявка. Статуса все още е на изчакване за одобрение на плащането. Писах им пак. Първо не можеха да се свържат с мене. Дадох им телефон. Да би случайно да е станало някакво объркване. Пак не можеха да се свържат с мене. И така. Интересно. Като видя статуса, че е на изчакване, какво трябва да очакваме? Лошото е, че няма и телефон, на който